Интересно място е това, с интересни експонати. Верно, не са от преди хиляди години, но все пак са интересни. Това червеното и това зеленото са сигнални буйове, плаващи буйове, които светят и ограничават, посочват на минаващите кораби къде са границите на водното стеснение, откъдето трябва да минат, за да не затънат в причини. Водни буйове. Това е лодка номер 13, тип Баркас. Доскоро е била в употреба, произведена е 80-те години в бившия Съветски съюз. Всъщност в употреба е била до преди 12 години, до 2012 година. Но вече тук е мястото, в музея. А това е мина. Без рогатките, разбира се. Мина от Втората световна война. Това е двигател на подводница. Честно казано, не съм сигурен дали от руските подводници или от старите юта, които са били подарък от Германия за България. А това тук е вана от банята на княжеската яхта на Александър I Батенберг, която е от състава на Дунавската флотилия. Всъщност първите плавателни сили на България отбранителни са били с център Русе на Дунава. А това там, където се вижда, е легнало на тревата, е перископ. Зад него е голямото оръдие Круп, което е било от скритата брегова батария, разположена там, където днес е ресторант Панорама. А ето го, това е от руска подводница, както казахме. Корабен двигател М503А2 с мощност 4000 конски сили. С тези прожектори тип 315-4B от бреговата артилерия в периода от 50 до 73-4 година са произвеждани и използвани в Съветския съюз. С тях се осветявало небето против десант на противниците са използвани. И за осветяване, ако се налага по някакви други причини. Това е мотоциклет с кош М72 съветско производство от 1942 или 1943 година, по мой спомен. А това е ЗИС-5, легендарна машинка, произведена в края на Втората световна война, с прожекторна установка, която се разполагала там от задния. В случая ето я. А това тук са лебедки. Малки, големи и така нататък. И корабен шпил. Ето го, корабен шпил. А това тук е, може би, най-новия експонат във външната експозиция на Военноморския музей във Варна. Кораба Пилот 2, който е използван съвсем доскоро, до преди 3 години, от морските пилоти, които осигуряват безопасно маневриране на корабите в акваторията на пристанище Варна. Това е Пилот 2 и все още е даже в доста добро състояние. Това горе, което се вижда до знаменцето, е контейнер, който се затваря плътно и е водонепропусклив. В него има обикновено палатка, лодка с хранителни дажби
Това е при наличие на корабокрушение, се използва с хранителни дажби и с аптечка, с медицински принадлежности и принадлежности за, нали, за оказване на първа помощ. Това тук е котва, 4 рога котва, там се виждат 3 рога, много котви има в музея, а това е гордостта, според мен, на този музей, корка-роли. Много яко нещо е, корка-роли. Но има и други интересни неща, които са останки от вече несъществуващи кораби, които са били на въоръжение в Български морски флот. Там се виждат торпеден апарат от стражевия кораб Смели. Само че не оригиналния, който участва в потапянето на крайцера Хамидия, а този, който се използва до 89-та включително. От 55-та до 89-та година. Там, където се вижда в далечината, е бомбена, ето е бомбена установка на въоръжение на стражеви кораб проект 50 Смели, построен в град Николаев, Съветски съюз, 55-та година. Снята е от въоръжение, както казахме, 89-та година. Това всъщност са стационарни гранатомети, само че не за сухопътен бой, които са преносими, а такива, които са неподвижно установени на борда на кораб. Нали? Това там е рул, резервен рул на кораб, а това е мачта. Ето е мачтата. Там се вижда торпедния апарат в кораба Смели. В далечината се вижда оръдие, мисля, че беше 75 мм. А този хеликоптер е много интересен експонат на музея. По мои спомени, мисля, че се използва до 1982 година. Това е Ми-4М. Ми-4М, десантен, изпълнява транспортни, десантни и спасителни задачи. Построен в Съветския съюз, служил българските войски от 60-те години до 1982 година. Значи правилно се сещаме. Тактико-техническите данни са далечина на полета 400 км, максимална височина на полета 5000 метра, максимална скорост 185 км, специално въоръжение има екипаж, 3 души и така нататък. Всъщност бордовото оръдие е 45 мм, моя грешка. А не, 76 мм, да, 76. Правилно. Ето го. 76 мм, това са мини. Тук различни видови мини. А това са торпеда. Торпеда. Това за торпедата е фара, около който е бил на входа на нашето варненско пристанище до 86-та година. 83-та година около този фар се е организирал първия джулай, организиран джулай на вълнолома. Сега вече е тук. А това е стар винт от някаква яхта. Много интересна зенитка. Двустволна зенитна артилерийска установка. Така е пълното наименование на това нещо, което се върти нагоре, надолу, наляво, надясно. Предназначена е за стрелба по ниско летящи въздушни цели и по морски и брегови цели на дистанция до близо 3 км. Скорострелността е от 450 до 500 изстрела в минута. Това оръдие също е доста впечатляващо.
корабно уръдие с калибър 100 мм, което не е никак малко, от учебния крайцер Надежда. Самото уръдие е от 1900 година произведено. По време на войните през 12-18 година е използвано като брегово уръдие край Варна. Ето го. Това са торпедни апарати от кораба Шумни. От оригиналния кораб Шумни. Ето ги двата апарата. А това е корабно уръдие, като това, което е на дръзки. Произведено е в град Бордо, Франция. Далекобойността му е 6 км и е било базирано на борда на крайцера Надежда. Да, това са различни видови мини, използвани през различните войни през миналия век. Попаднал ли е кораб или каквото да е плавателно средство на такова нещо, почти със сигурност е било обречено. Много интересно уръдие, 100 мм Б-34 това е третата башня на страживия кораб проект 50 Смели, който е построен в Русия през 1955 година и е служил в българската, ще да кажа армия, извинявам се, в българския флот до 1989 година. А този катер е миночистач. Произведен 1945 година и също е много интересен. Тук вече преминаваме към друг вид техники, за които след малко ще си поговорим.